Ясно. Прямо имаш. Давай. Ето го. Ляво. Ляво. Силите на радиатора да не стават. Не, извинявам се, тук за грешката, обаче търсих теобразно, разбираш ли с това. А Траян и Йосиф как са? Заедно дойдоха тримата. И ние бяхме между тях. Една минута. Това Орлин дойде. Ние бяхме между тях. Орлин зад нас. Човек наш по-стане. Не стига. Да, е така идеално. Хвани е така, защото иначе ме прекъсва и не се чува разговорното. Съм крещял. Са Орлин зад нас и ни се гони една голяма вода. И в тази голямата вода явно наби отдолу, нямаме престилки на подкалниците. И наби на свещите. А те са по две на цилиндър. 12 бройки, питаш на как една по една ги вадим. Ще чакаме да изтине, защото то горещо. И час и 28 минути. Предницата има.
дърпаме! Трябва ли? Мъжето да ви дърпаме! Да чакаме ли? Дайте мъжето да ви теглиме, бе! Дай мъжето! За пилота, за панелки за двамата. Честито!